Здравейте, здравейте! Аз съм Тото, аз съм Божидар. Божидар от Hidden Elf и днес ще ми бъде гост в водещ. Добре, това е Тото Underground. Започваме с новини. Другар е пусна нов клип, който се казва Postmortem. Ако не сте гледали това момче, гледайте го, много интересно. Може да видите комбинацията от талант и силно чувство за индивидуалност. Това е печалят, който наричам антирапъра BG. Група Fueled пуснаха лирик видео. Капацита си код g.o.d. Ефект пусна второ видео от EP-то си 24 към песента Утопия. Вижте го в описанието. От Крю пуснаха клип към песента си Бъри да Соля. Клипа е лайв от концерта им в Христо Ботев. Хол. Зала. И ще е част от новото им видео DVD, което ще излезе на 10 май. 10 май. Сега е време за събитията. И започваме от 13-ти четвъртък в бар за All Ages Party на Атила, заедно с DJ Акаша. Има промо на новото видео на Smallman Иван Шопов. С госта Вигея в Терминал 1. Четвъртък 13-ти. То реално е велики четвъртък това. И ще има сока открил в бар Backyard от 6 лева. Петък. This Burning Day в Плевен. В код Петкинта, клуб Rock'n'Roll. Заповядайте. В събота Sacramental Blood. С пастри Левшен и Копростазис. В Гранит Хаус Скейт Клуб. Това е част от турнето им, което е европейско. Те не са много. Също така тази събота, огромен евент в Русе. В Караоке Стар ще свирят 8 метра в секунда. Last Remains, Azor Hits Leader и This Burning Day. No More May More в клуб Мелов на Велико Търно. Пак събота. 15-ти събота. Петър, Бетър и Ефект. В Лом, в бар Лас Вегас, ще направят рок вълнение. Да, то е поредица от събития, където правят. И входа 2 кинта. Неделя, Велик ден. Пак No More May More. Само че това е Пластик Бор. Втори. От Свобода. Пак петък. Кой бар? Петък. Точно. Само че е във вторник. Мексичани гледахте. Благодарим ви, че бяхте с нас и в този епизод на Thunderground. Харесайте. Споделете, коментирайте. И се абонирайте. Седя си спокойно и нищо не правя, а пък тя трябва да крещи в огромната къща. Перфектно си спомням как преди 4 лета, а май обядвахме в Пазарджик. Fire back, hear the spoon, time and night and dashery. Every day my blast around, rushing just like to me. Вземи се досет и не от вчера, всеки гледа злобно. Готов да гепи постът и днеска нема ново. Да видим до кога ще можеш да издържиш така. Коритата на зависта са плитки, бди и кинтата.